Нуждая се от вашата помощ. Тя ще дойде. Спокойно. Тук си в безопасност. Ще ми последва и тук, сигурен съм. Успокой се, никой няма да дойде. Коя е тази тя? Тя... Тя е тази нейна мелодия. Никога няма да я забравя. Сама обрекох се на самотата. Сама потънах надълбоко в мрак. Пред робството избрах си свободата. Адам, покорство. Не дочака. Стига, не искам да се връщам там. Трябва да знам всичко, за да мога да ти помогна. Любов от никой не получих. Но мракът ми я даде. Да бъда демо страшен ме научи. И завинаги до мене ще остане. Ябълка, че това е историята на Ева. Нещо си се объркал. Не, това е Лилит. Знам какво говоря. Говориш безсмислици. Истина е. Тя ми каза. Каза, че е първата жена. Бог я е създал преди Ева заедно с Адам. И тя се е почувствала, че е равна на него. Била е непокорна, прелъстителна и изкусителна. Затова са прогонили от рая. Изгонили се я от рая. От тогава тя лъже мъжете и ги прелъстява. Не се е променила. И мен ме излъга.
Не се чувствам в безопасност тук. По-добре да тръгвам. Историята още не е завършила. Трябва да разбера края й. Само така ще мога да ти помогна. Нещо я спря. Вместо да ме убие, ме събуди и ми разказа всичко. Искаше да се промени и да бъде човек. Каза, че злото повече няма да се появи, защото иска да бъде с мен и ме обича. Обичам те. Има една жена. Древна почти колкото мен. Тя ми помагаше с убийствата през годините. Но вече не присъствала в живота й. Мелодията смързи кръвта ми. Не знаех защо и как, но поисках завинаги да се махна от нея. Страхувах се от нея. Тя сякаш усети, изправи се и изчезна от стаята. Нараних. Бягах, не знаех какво друго да направя. И от тогава тя обикаля света и ме търси. Трябва да тръгна. Няма да намеря спасение тук. Никой не може да те спаси.